Здравейте с не ФКТ Еспресо, ами е видео, което ще става дума не за ФКТ-та, а за рекорди. Като между двете понятия има някаква разлика. Да кажем, че рекордите са записи върху трасе, върху което се провежда ежегодно състезание, докато ФКТ-та са извън състезание. Като казах състезание, става дума, разбира се, за така най-популярното, обичано, масово българско състезание по бягане. Това е Витоша 100. Ще направя преглед върху развитието на рекорда в последните 8 години, когато трасето не е променяно, но ще има и лека историческа справка към 90-те години, когато има един доста силен резултат на Руско Кадиев. Така, моята история с Витоша 100 започва в края на 80-те, когато само знаех за състезанието и четях резултати в вестник Ехо. 92-та, 3-та и 4-та почнах да участвам. 80-те беше края, 80-те ерата на Любо Палакарчев, 90-те вече Руско Кадиев печелеше. Тоест тези 3 години, 2-та, 3-та и 4-та, 90-те, той спечели. Като 93-та направи, мисля, че 93-та много силен резултат от типа на 8 и 12-13, нещо от сорта. На трасе, което беше по-късо от сегашното, категорично, 95 може би километра и според мен по-бързо от сегашното, чисто като терен и бегаемост. Въпреки това, направи го в лошо време, валеше, имаше кални участъци, ще ги спомена. Но за мен този резултат може да се приеме, че е бил рекорд на състезанието до 2018, когато Сашо Спасов направи нещо много близко. Сега, какво представляваше трасето 90-те години? 80-те може да е било 100 км, аз не съм участвал, но има хора, които могат да кажат, освен извън организаторите на предвид. Любо Палакарчев, Руско Кадиев, от примерно Пламен Давилов, той го е печелил. Иван от СМГ участваше още тогава, Жоро, Георги Младанов, Дмитрия Черлиев и така нататък. Има много хора, които са активни сега. Но от 90-те аз съм участвал, знам какво представляваше трасето. Изцяло шосейно, с много къси трейл участъци, които ще спомена. Около босови поляни, тогава се минаваш. Преди спускането от санаториумите имаше трейл малко. Между Делта Хил и магистралата, представете си там, че през къщите на Делта Хил миналата напред, ами не завивате към язовира, както и сега, където има кучета. Там беше винаги, т.е. много лесно се разкаваше, защото беше черен път между жита, т.е. един много мек път. И 93-та беше точно година с дъжд, не силен, но беше кално там. Т.е. Руско направи един много силен резултат при нехубаво трасе, който след това той не е подобрявал и според мен никой не е подобрявал, чак до 2018, когато, както казах, Сашо се приближи. Толкова за тогава. Повтарям, според мен трасето беше позволяваше по-бързи резултати от сегашното. Това е. Телепортираме се 2014, 15, 16, когато трасето почва да търпи промени на различни участъци. Примерно след Ярема се промени и така нататък. Като най-голямата промяна, която го доближава до 100 км е 2017 и това е добавянето на преминаване през Бука Пресов. Не е 100 км, но вече е близо. Първо издание на това трасе 2017. Влизат двама фаворити изявени, които са печелили вече състезанието. Гридин 2015 и Ивайло Атанасов 2016, когато той спечели изненадващо за масовия анализатор. Няколко човека познахме. Т.е. двама фаворити. Въпреки това, ако разгледаме, ето това е бягането от тази година на подиума, виждате, че Ивайло Хаджиев е водил до Чуй Петлово. Ето тук има разлика спрямо другите. След това той бива застигнат от Гридин, а на изкачването към Ярема и от Ивайло Атанасов. Така, това състезание го помня добре, защото го чаках ги на Ярема, пак там под едно дърво, между варианта за
омагьосената гора и по реката, горе където се отклоняваме, има едно дърво. Сутринта заваля дъжд на разсъмване, студен, и това доведе до единственото прекратяване на състезанието за хората, които не бяха подминали Ярлове. Там ги спирах. Там минаха, примерно, Гридин, 7-8 минути Ивайло, по-горе-долу се вижда и тук. 7-8 минути Ивайло и на минута и нещо Ивайло Хаджиев. До финала това се запази, като виждате Ивайло Хаджиев е изостанал 30 минути зад тях, а Ивайло успя само до под 5 минути да застигне Гридин. Но имаме първи резултати под 9 часа на, да кажем, 100 км трасе, който след това е еталонно вече 8 година. Виждате резултати под 8 печелят и качват на подиума. Това е 2017. Какво става на следващата година, 2018? Тук имаме изразен фаворит Ивайло Атанасов и Сашо Спасов, който предната година мисля, че стана четвърти, не му намерих. Тоест, така не съм го качвал, но може да се намери. Като Сашо е бягал каньон, вече има така едно-две дълги, чувства се силен. Какво става на това състезание? И двамата са от Тим Скишарки. Yes. Сашо е подпомаган от Жулистан. Ивайло го съпортвахме няколко човека. Какво стана? Виждате, че на кладница аз ги чаках. Сашо мина без да иска нищо. Профуча, Иво беше на 2 минути след него. Виждате, че ето още тук по канала преди кладница, водопровода, Сашо е почнал да прави разлика. Сега, Сашо направи 8 и 12. Резултат съпоставим с този на Руско. Не мога да кажа кой е по-добър, да кажем, че са много близки. Но той отвори една вратичка, която на мен не ми харесва, ами сериозната намеса на пейсери в това състезание. И те, разбира се, пейсерите имат място, но трябва да е някакси по-обрано. Традиционно, философски, ясно, че хората обичат да пейсват там, нека го има. Но тогава също беше пейсван от бариерата още, от Миро до Ярово. След това Димитър Русев го пейсва до Ярема, след Ярема Боби до Брезите и Боби и Миро заедно до финал. Аз чаках и двамата на Брезите и ги видях как пристигнаха. Това е тук, този участък тук, виждате. Графиката. И от тук е почнал да застига Сашо. Направо, може би 3 минути му съкратили нещо от сорта. 2-3. На Брезите Сашо изглеждаше по-уморен. Дойде сходен и го бягаше отдолу. Но пейсването до финала си има своето значение. Много харесвам това бягане ниво, защото изцяло без пейсери, въпреки че не е най-силният му резултат. Личното ми мнение е, че без пейсери при останалите условия Иво щеше да застигне Сашо. Не знам кой щеше да победи, но ще да са много близки. И двамата са ми приятели, кефът ме. Това е личното ми мнение на базата на това, какво съм видял, как са изглеждали и така нататък. Това стана през 2018 рекорд, който се задържа няколко години и даже така известно време беше недосегаем. Отиваме на 2019. Ивайло Атанасов не участва поради контузия и тогава се появява Христо Цветков, фаворит е Сашо. Пак имах удоволствието да гледам двамата в района на Ярема. Точно на най-високата точка над чешмата, която е съпоставима като кота с Смильо. Двете са с 5-6 метра разлика. Тоест това са двете най-високи точки. Не знам точно коя е по-висока, но съм много близо. Там сутринта, тук не съм сложил трака на Сашо, но той е водил цялото състезание до там. Там Иво го настига и когато дойдоха бяха заедно. Но изглеждаха много различно. Тоест Сашо беше очевидно отпаднал. Христо дори там му даде, казвам, айде да бягаме, но на уличката до чешмата вече му дръпна 5-6 метра. И по асфалта, въпреки че Сашо пробва да застига, не се получи и той се отказа. Тоест, това е първата победа на Христо,
което е, вече не помня точно, но е над 8,30, примерно 8,40, нещо от сорта. След него се наредиха Леон Суворов или Влади Ставрев и Любака Тодоров. Любака мина втори на арена, но тук Влади направи едно много силно финално философско бягане. Виждате синята му графика как слиза надолу и някъде около, да кажем, може би това е Драгалевци, той изпреварва Любо. Виждате, че той застига дори и Христо постепенно и оттам е репликата на Христо печеля, когато вече остава малко. Това е за резултатите през 2019. Отивам на 2020. Това е годината с COVID-а. Тогава състезанието се проведе юли при по-голяма гълщина, малко по-къс ден. Беше вместено във времето, не е традиционно юнско издание. И там е първата поява на дизела на Витоша 100. Преди това той е правил ФКТ извън състезанието есента на 2016. Не помня, там малко под 8 часа, мисля, че беше. На старото трасе. Иво. Силен дизел. Силен, правят невероятно състезание, от което аз имам страшно много видеокадри. Някои съм показвал, други не съм. Никога може би няма да сгубя в някакъв филм. След тая на бариерата дизела дойде малко преди Иво, 2 минути, но се забави повече. Нагоре направиха страшно бягане по асфалта, дойдоха и седнаха на чупето. Там дизела не тръгна веднага, нещо разтегаше и се е върнал след това, т.е. той там се отказа. Иво спечели с най-силното си време 8,18, но подчертавам, тази година той беше пейсван. От Дудин от Ясен Дудин след Чуй Петово и накрая от Иван Загоров. Така, 8,18 за Иво. Доближаване до рекорда на Сашо от 8,12, като тук мога да кажа, че на Симеоново на пункта на хармоника Иво изоставаше само с 1 минута от рекорда. Сега, финалната част беше мокро, въпреки че беше пейсван, вероятно не искаше да рискува и финишира за 8,18. Тук съм сложил резултата на Христо от 21, но първо ще го видим самостоятелно, защото 21 е характерна с най-бавното трасе според мен в историята на това състезание, като тук аргументите са ми представянето на байкарите предния ден. Байкарите, елита, първите, дадоха около час по-бавни резултати от обикновено на това трасе. Представете си 1 час на времена 4-5 часови. Това са над 20%. 20% за елит е брутална, огромна разлика. Просто невероятна. Това означава много бавно трасе. За другите байкери, които са по-слаби на елит и така нататък, тези часове бяха 2-3 и така нататък от нормалните резултати. Много бавно трасе. Въпреки това, при това лошо трасе, което разбира се на бегачите, особено на топ бегачите, не се отразява с такава степен, както на байкарите, Христо подобри рекорда на Сашо. Направи 8.08. При тези тежки условия и това беше една сигнална лампа, че може да чакаме слизане под 8 скоро. Просто при по-добри условия. Сега, победата на Христо тогава, поне мен така ме накара да мисля как той спечели. Тук няма да коментирам тренировките му, с които аз не съм толкова запознат, но това, което за мен е видимо, е начинът по който той бяга. Той е много по-различен от на другите. Да кажем, сравнявам го с Сашо и с Сиво. Дизел бяга добре, но Христо бяга константно, може би единственият така, който бяга по един и същи начин около старта и около финала.
Тоест техниката му визуално почти не се променя. Това означава, че окей, всички други ще видите, че се променят. Заминават им предните ведра и бягат по друг начин. Христо бяга различно. Но няма да ви занимавам с техника. Според мен начинът му на бягане е от съществено значение да доминира следващите години. Тренировките и другите тренират, може би не толкова добре, но тренират яко. И при усилия, където няма инерционен момент, примерно изкачване, то ще си проличи, че не изостава толкова от него като капацитет, а по-скоро не печелят от инерционен момент. Толкова моите разсъждения за техниката на Христо и какво значение има тя. Сега, тук съм го сложил с бягането на Иво от предната година. За да видите, че до към бариерата Иво е бил по-бърз, но след това е почнал да изостава. Сега това дали потвърждава думите ми, кой както иска да го интерпретирам. Отивам на 21 и 22 година, които и двете са, както казах, с победи на Христо. 22. Аз тогава имах приятния кеф да участвам и да направя DNF, т.е. не следих отвън състезанието, но горе-долу като наближих Ярово, Христо финишира, мисля, че 8.42. 7.42, извинявам се, т.е. направи първо слизане под 8 часа. Тази година условията бяха перфектни. Западната част на трасето беше суха, студена беше напълно суха, никаква кал, никаква. Но имало някакво изваляване на дъжд около Бистрица през нощта, защото Христо там каза, че е почнал да се хлъзга. Сега, нека сравним ето на тази графика резултата му от 21.808 и този 7.42. Виждате, тук не личи много, но зелената линия непрекъснато се отдалечава от черната. И стига някъде до Бистрица и след това е успоредно до финала. Тоест, до Бистрица Христо прави аванс на миналогодишния си резултат. Отдалечава се, т.е. прави все по-добри времена, но оттам, попадайки на хлъзгав терен, до финала просто поддържа същата скорост. Сега, дали ще да направи под 8.30 при идеалните сухи условия, вероятно ще се доближи много. Това е 22. 23. Тогава трасето беше смесено, имаше кал, нищо особено, не е много бързо, но не е от най-лошите. Христо съвсем малко успя да подобри резултата си от предната година, 8.739. Тук втори се класира Ивайло Атанасов, следен от Ковашлиев. Виждате, накрая Ковашли почна да го застига, но и двамата бяха пейсвани. Така, тази година, как да кажа, не беше нещо, което чак толкова да направи впечатление. Освен, че аз, честно казвам, тогава си познах на Христо времето 8.39. Така, идваме на миналата година, 24-та. Ало, Слави. Ела, да, защото аз тук правя видео, ама се записвам. Ма, нищо да. Не искам, не. Айде. Сега ще дойде Слави Асанов, двукратен победител в дуатлона. Така. Отиваме на 24-та година, която е най-силната година на състезанието изобщо. И при мъжете, и тук ще спомена жените накрая, но достатъчно смятам. Какво стана тогава? Имаме за пръв път трима около 8 часа. Христо не направи най-силното си време. Може да видите, че до Смильо той се отдалечава от преследвачите Шадура и Пламен, които бягат почти заедно цялото трасе. И оттам почва само да поддържа разликата до финала. Тоест,
Там нещо беше усетил като контузия и тези 10 минути просто ги поддържа. Но Шадура и Пламен правят страхотно бягане. По-малко от минута между тях, 8,5, 8,6, някакви такива резултати. Съответно стават втори и трети най-бързи по трасето ever. Велико. Обаче, жените. Тук отделно искам да отделя внимание. До сега не съм ги споменавал изобщо. Предните години бяха се доближавали до 9,17, но никога толкова близо. Може би Мария имаше нещо около 9,10. Следях ги до към 2,5-3 там, когато се появяват на бариерата и просто видях, че Мария, тук ги отварям, нямам трак на Моника за съжаление, Мария беше направила 10 минути разлика на Моника и Надя. Познавайки ги и трите като атлети, това ми изглеждаше невероятно, просто казах си, Мария, какво прави? Тя напъва много яко, за да им дръпне. Те не биха се дали, нали? Викам, ще има някакъв... И тя се движи в топ с мъжете, за около 9 часа отива. И викам, ще има някакъв як резултат. Сутринта се събудих и видях тенденция на застигане. Тоест, двете почнаха да застигат и още ме яд, че не отидох да ги гледам на финала. Защо? Те направиха нещо, което според мен няма да се повтори никога. Най-конкурентното бягане изобщо. Трите са в рамките на минута. Моника и Надя я застигат накрая. Те се виждат. Не случайно на бягане за здраве състезание снимката, макар и лоша като кадър, е страхотна. За хората, които разбират от спорт, тази снимка само като видят трябва да говори много. Просто това е велика снимка. Много мят, че не отидох да ги гледам сутринта, въпреки че го виждах, че ще има застигане. Не да ги снимам, просто исках да видя енергията, с която бягат там. Това е велико. И така, вече имаме жени около 8 часа. Около 9 часа, извинявам се.